Здравейте всички! Какво става, пичове? Аз съм Лъки Бой. И съжалявам, че от един месец не съм снимал никакъв клип, просто стартирах с компютъра. По-точно трябваше да го правят и най-сетне вече си го взех и ще снимам на Майнкрафт. Ура! Имам също така неща. Съжалявам за това. Завършвам се все пак на Майнкрафт и ако искате ще снимам на прототайп, не е проблем. Тези видеа, които съм качвала, последното видео беше преди един месец. Не знам дали сте го гледали, имам 20 гледания на него. И моля се, ако гледате това видео, да се абонирате най-вече, да го споделите и да харесате това видео. И днеска е неделя, значи започвам вторник или утре или във вторник на Майнкрафт да снимам. Ако искате, може да посетите другия ми канал, който е ProNinja TV. Там снимам на друг език, така че може да ви е интересно за вас, а може и да не знам както искате. Ще се видим в моят клип, когато на Майнкрафт клип, когато не знам аз да го кажа, просто ще се видим до скоро.